Il comme c'était chaud. Thank you, merci. Should I be? Oh, perfect. Oh, so Bon appétit. Thank you so much. Merci. Значи хора, как си поръчахме патешко магре и този ресторант е известен с пюрето, което правят. Вие може да видите, че изглежда много добре и е наистина по-специфично. И също така има брутален десерт, който след малко ще видите, няма да ви спорвам, но просто това изглежда мръсно толкова. Нямам търпение да го пробвам. И даже ни препоръчаха конкретно вино за патешкото магре, защото различните вина, нали, съответно си отиват на различните ястия. Габи си взе какво си взе? Ризото от лимец с зеленчуци и на нея и предложиха друг вид вино. Много е приятна атмосферата в ресторанта и имаме огледала навсякъде ето ни отгоре. Готови сме да хапваме. Хайде, бон апети! Бон апети! Да пробваме. Така. Как е? От 1 до 10? Просто пюрето е много добро. Магрето е Соса. малко е безсолно. И на мен ще ми е безсолно, значи. Ама Да, и аз обичам соленко. Да си топнем и от сосчето с гъбки, може би? Да. Има сосче с гъбки. Хора, готови ли сте? Защото аз не съм. Мале. Мале. добро ли е миксерът? Хубаво си запазвахме тези клипчета хора. Добро е. Габи намери ресторанта. Най-вероятно някой от вас също би го е пратила, но... Да, ние имаме цяла папка запазена в Инстаграм, в TikTok с клипчета от Париж, места, какво да посетим. Обаче, така не си бяхме направили план. И само си стояха тези папки на социалните мрежи, но сега се решим да се възползваме от тях. И си заслужава. Оле, аз не снимах снимка. Трябва да дам ревю после. Обичам да давам ревюта в канал. Вие разбрахте, че магрето ми е топ. За сега ми е добре на сол, като си топна от гъбките и от пюренцето. Но, мале хора, ще ви препоръчам този ресторант, ще ви го напиша. Наистина. После и десерта. Мале. Но не го казвай какъв е, защото не знае. Тайна, добре. Тайна. Yes, and some sweet spices. I don't remember which one, but it's very nice. It's enough or you want more? I think it's enough. Yeah? Thank you. Yes. Оле. Може да ви сложи по-тъпско. Може много яко. Ама да, ще Ще кажа. Мога. Значи, хора, искам да кажа, че това пътешко магре беше най-доброто, което съм яла. А картофеното пюре, мале. Нямах никакви забележки, наистина. Така. Хора мусо е. Човек мусо е брутален. Много е добър. И е даже по-хубав от вчерашния. О, Страшен е. да видим, не знам какво ще се видим. Така, нещо се вижда със сигурност. Си малко сега не знам какво повече. Да, мале, какви физиономии правих, както ще ви кажа, аз просто се пръсках. Мале много е добър.
Много е Италия добър. прави така. Много е добър. Страшен хора, направо е страшен. И се усещам зелеността му. Това е мазничък. Хубаво, че ходихме 45 минути тук. Да се наобратно, да го позволим. Припадам. Хора, не знам. Припадам. И този ресторант е топ. И сервисът е много добър. Много е учтив човека, много миличък. Много съм доволна аз. Много добре. Със сигурност пак ще дойда. Ще ги видя другите. Иначе Ще ги май доведа. след 10 вече не дават млади, защото вижте как тук супер много се изправи на метро. Да. Горе-долу не бяхме последили да приехам. Явно да. Да пробваме и брюленцето и Да, нече. хайде. Да се изчисти малко обичката. Така. Той ни беше дал кофета. Чакахме да. Оле хора. О, то направо е за тряскане. Да. Опа. Давай. Някой иска ли да тресне? Не, давай. Давай. Само леко. Знае колко якичко се чупи. В Емили в Париж имаше един, който чупеше крем брюлета. Само беше работата ли това? Така се успокояваше. Не съм стигнала до там. Много яко. И това много масно влиза. Ми да. Искам да станеш фуд инфлуенсър. Да. То направо. Ще се разбивам хора. Ако има някой, който иска да му пробвам храната, да ми каже, ама хубава храна, сега нямам тук някакви гадни неща да пробвам. Без нас не си имаш. Мгм. Вика да ядеш. Чухте ли? Да. И тя. Аз съм Всички много ни да викат. реквам. Да. Аз мога да казвам за вегетарианското меню. Ето. Да. Имаме си професионален вегетарианец. Да. Години опит. Този ресторант е топ. Хубавичко е много нещо. Странното е, че има, мисля, че 4-1 оценка. 4-2 беше, да. 4-2. Ама от много ревюта. Много ревюта, ама пак. Не съм пробвала нищо друго, очевидно. Но това, което пробвахме е брутално. На мен много ми харесва. Моето беше доста мек иначе. Меки ти беше. Много. Ама А пюрето? пюрето си беше много. Да. Най-горе толкова е нежно. Нежно е. Да. Съгласна съм. Просто ще кажа на здраве. На здраве, като Здраве! Чакай, че ям. Ще съм на катенцето. Здраве. Аз съм тук. Здраве, Съм те. J'ai trouvé des langages pour chanter tes louanges. Je ferai le bagage pour infiniment d'âge. Les formules de la vie, les marabouts d'Afrique. All the things you say that were never true, never true. Adesso ho detto, ma si può assaggiare, assaggia perché vuole Guardate, ormai si sta Човека ни подготвя сета за фондю. Тази вечер ходихме на караоке с колегите от френския офис и беше много забавно. Всъщност то беше, освен просто така и вечер за излизане, беше и изпращане на една от колежките ни, която напускам. И беше много мило, че ни поканиха, пяхме и банкаранга. Въпреки, че до сега не я бяхме пяли. Добре се получи, бих казала. Иначе, един от колегите ни разказа, че тук всъщност наймите са много високи. Примерно нещо от сорта на 1000 евро за някаква съвсем малка
стаичка, студио и точно и поради тази причина повечето си взимат по няколко човека апартамент. В смисъл, наемат си по няколко човека апартамент и живеят заедно, нали, живеят с квартиранти и каза, че тъй като апартаментите не стига, че са скъпи, но и не са въобще хубави. Имат супер много влага, постоянно трябва да се разправят с хазяите. Въобще под всякаква критика. И точно и заради това французите предпочитат да излизат, да пият, да ядат, вместо да седят вкъщи, защото то просто не им е толкова уютно вкъщи. Няма какво да правят. Трябва да си седят с квартирантите и да са в не толкова уютния апартамент. И каза, че за да си вземеш примерно апартамент, да си купиш, да можеш да си позволиш апартамент, би ти струвало по около 5000 евро да даваш на месец, примерно за кредит. Доста е скъпо тук, наистина. Но нашето Airbnb е много добре, доволни сме. Не със сигурност нещо от сорта на 500 евро. Сега дойдохме на фондю. Въпреки че вече е 10 часа, все още не сме хапвали, само пивахме и решихме, че ще дойдем на фондю, защото това ни беше едно от нещата, които ни бяха в списъка за to do. Нещо забавно. Когато човекът дойде да си поръчваме, и точно завършвахме поръчката и аз исках да го питам къде е туалетната. Аз му казах, само искам и още нещо да ви питам. Той просто каза горе. Беше впечатляващо. Не го очаквах. Но да, нека ви покажа. Ето го фондюто. Ето ги хлебчетата, картофките и салатката. Така, малко хлебченце. Браво, много добре се справяш. Готова ли си да хапваш? Да, само да не се изгориш. Ще има втори дубъл. Това са вилички за фондюто. Давай, Кате. Okay, and for me, the green. Thank you. Oh yeah, actually, like my nails. Yeah, не знам дали чухте, но като ногтите ми. Мерси. You start in the crust. You get a good grip. Lightly. That's so That way good. you keep stirring it as well. Thank you so much. Bon appétit. Оп. Справа се, май. Poi dobbiamo fare 10 km a piedi per digerire. No, prima non vale Ora. Много е добро. No, fai una birra piena, che si carruga. Era само и вино и някакви други неща. Не знам дали в това конкретно, но в това е рецепта и ние сте гледали онлайн, има вино. Quest'anno baggerà. Прави се.